Парламентарни избори 2014. Уважаеми съграждани, казвам се Димитър Танев и съм кандидат за народен представител от листата на ПП ГЕРБ. Отново сме пред избори и си задаваме въпроса: защо да гласувам? Защото взимам решение за своето бъдеще. Ти вече ни се довери и ето част от резултатите. Всички проекти, които се изпълняват в момента за развитие на селските райони и градска среда, се одобриха и стартираха по време на управлението на политическа партия ГЕРБ. Искането на петричани да имат свой парк бе чуто и правителството на ГЕРБ прехвърли 55 декара от гранично поделение, заедно с стадион и спортна зала. В ход е проекта за закупуване на ново оборудване на МБАЛ Рокфелер в размер на 1 милион 250 хиляди евро по съвместен проект с болницата в Кавала, Република Гърция. След 7 години бездействие най-после къщата на пророчицата Ванга бе отворена за посетители. Получихме подкрепа и финансиране за разкопките на древния град Хераклея Синтика край Рупите. Постигнато бе допълнително споразумение за проектиране на модерен околовръстен път, свързващ направленията Златарево-Кулата. Всичко това се случи не в резултат на 22 години демокрация, а по време на мандата на политическа партия ГЕРБ. Защото ти, избирателю, реши така: избирам да гласувам за политическа партия ГЕРБ с номер 9 и преференция номер 3. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2014.